Now get the fuck up. Здравейте, хора от Vox, аз съм Моби Мета, тук при мен е Майнкрафтър Дон 5555. Аре бе. Три! Какво три? Петици. Да, четири ли казах се те? Да, абе знам, да, и сега качвам четвърти епизод, затова може да е малко лак. Затова е пети епизод. Да. Ти около ли си, бе? Да, лава, търси на зомбите. Аре, пустинята искаш. Да, закарам колата. Аре, спреме епизода. Спреме тук и да търсим. Ето. Ето. Ти знаеш, че тук има една игра Resident Evil пак. Са Андреас и е такава. И е с зомбите. И то тук има зомбите. И моля, без хейтери. Защо? Имах един хейтър. Няма казвам името. Той ме хейтна. И не искам повече хейтери, моля ви се. Така. Чай си сменим скина, защо ме дразни това. Не! Не бе, не го стреляй бе! Демо! О! Не го стреляй! Мене ме уби! Сега аз ще те убия. Amazing Crush! Пони, неко пак ме уби. Колко? Нека си тъпанар. Сега пак тоя му уби, шиманяк. Ело се лапни, мама. Не мога. Yes, кигнах. Добре. О, какво бе, бате? Леле, е само е Бахман. Демо! А не, това не си ти, Серхате. Чакай. Вокик, Серхат. Аре бе. Шо? Може окикнеш ти. Чакай малко. Вокик, Серхат. Yes. 11. Не, 11. Стига си ме трепа обаче. Но. Кой иска ме кипва? Сега ще ти кажем. Ласим гангста. Бега бе, Мелито бе! А, вземи бе. Ма, взим колата, бата и потеглям. Чай, аз се ларпвам до тебе. Тво бе? Yeah. Чай, се ларп. Гост. Дайте. Спасих се. Лайка бос се спасих. Чакай бе! Чакай аз да карам, моля се. Дай. Вземи кола и да карам и двамата. Не, сори. Абе, по-вре у една кола да сме. Качи се, аре.
Кач се бързо, няма време за такова. Ей, идва зомби бързо. Или се ларфай. Качай се, айде бързо. Чай, стой, я спри за малко. Да си ги взема оръжие. Чакай, аз трябва карам, защо има зомби. Трепай го. В кое книго трепай? Чакай, аз ще върна назад. О, това не е. Чай се, знаеш какво? Я, слезни да ги изпоби. Ти ме защитава, ти трепай зомбите, аз ще вземе една кола. Даже то, че е камион. Ама не знам къде беше. Аз ще карам за тебе. Идвай, качвай се отгоре. На това, качвай се. Не, с джетпак. Не бе, качи се, бе. Абе, така ще е по-яко, бе. Абе, така че е по-яко, че се качиш върху мен и че стреляш. Аз ще карам. Дай! Бързо! Сега ще го направим като път на помощ. Калор. О, не. Защо розов го наприх? Чакай малко. Сега че е оранжев. Добре, жълто оранжев. То път наистина че е оранжев. Ааа! Лак. Сигурно клипа се качи за това така огна, ама не знам, не съм сигурен. Абе се тая, бе. Не ми пука къвче. Важното е да ни върши работа. Клекни! Ако можеш. Аз не мога. А, ти си с миниган и затова не можеш. Искаш ти я караш? А? Демо? Аз искам да взема кола и аз да карам за тези. Абе, по-добре не дей. За какво се качи оттам? Там че паднеш, като бием спирачки. Мали! Какво е това, бе, мате? Утрепали го? Не! О, тука има сел. Ама сел от някакъв... Аре, тука да спреме. Искаш? Да спреме тук. Че аз хелнем само, че. Чай, нека. Опа, за тебе! О, то му прекъсна глава. CJ, нека съм. Пай се, сега не стреляй с миниган. Чо, аз съм тук. Клокинг бел. Не стреляй с миниган, ти казах. Чай, че аз не мога да си взема друго. Милито! Абе! Вот. Кик. Как беше то? Слад ли беше? Слад пише само, ще стане. Става ли? Слад. Ама С точка има ли такива? Чай, вот. Милито. Аре, готово, yes. Yes, да. Едно. Едно напиши едно. Аз мисля, да спирам епизода, ама не знам. Много кратко. М? Много кратко ще стане. Колко минути е вера? Горе-долу. М? Колко минути е горе-долу? О, не знам, много предела. Аз колко килове имам? 12. Мале, то Белочи не е правил кил от както ти си влезнал. Кой? Белочи. Ето лед ме настига. Всъщност той не ме настига. Ти ли си с минигъна? Да. Не, не мога да бил това, бе. Аре, стига, бе. Той е хакер. Ама това е зомби, бе, как че е хакер?
Бата, аре бе, бил в главата. Вземи миниган. Аре, пуцай, бата. А, уби го. О, ето. Трепай. Аре, взимай емката или акото. Емка. Я чакай малко. Стой тук. Защитаваме. Качвай се. Качвай се. О, мога със сънката стрелям. О, верно ли бе? Да. Ама ти мене ме стреляш. О, мога. А, бе. Аре, стига бе. Как? Как го напред така? С десен бутон цъкам просто. Да, верно ли? Да. Я чакай малко. Да я взем някоя кола. Ама ти че караш. Аз съм много добър по стрелянето. Не баш по-моя. Аз взема кола моя и... Ама така че караме. Аре, качи се уго в количката. Чакай, аз ще се качам от тебе. Чакай, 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 чакай. Чак. Чакай ме бързо. О. Ето ги, ето ги. Аз не мога са. Я, вземи монстъра, вземи монстъра. Да стрелям. Вземи монстъра, моля се. За какво ги газиш? Вземи монстъра, бързо. Бързо, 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 бързо. Качвай се. Качвай се. Давай. Обаче не съм си вземал оръжие. Чакай, спри. Чакай малко. Чай, спри бе, спри. Ма ти си ме уръжаш и... Чакай се. Спри. What the fuck? Бегай от колата, бегай! Бегай от колата, бе! Бегам. От колата, не с... А, така, бегай! Кво става? Подяволите. Чай, пай се. Али, той е грамна. 52 кило. Браво. Да спирам ли епизод вече? Как иска? Да не се налага да го конвертирам два пъти. Не бе! Опа! Ох, чай. Сега ти отмъстим. И ти направо го спирай. Добре, само ти отмъстим. И си го спирам. Какво е това панар, бе? Спри. Спри, бе. За урок вече да не използваш миниган, кога аз съм тук до тебе. Добре, хора, това беше от мене, аре и от Майнкрафтера 555 и до следващия клип. Аре, чао!